Тази седмица в Агрофорум ще ви разкажем към каква земеделска техника са отправени погледите на истинските професионалисти в агросектора. Самия факт, че всички други фирми пощуряха по идеята да създадат роторни модели в тяхните гами, означава, че тя е технологията на бъдещето и затова всички се стремят да направят подобна разработка. Нови машини и концепции представи в Германия компания за производство на прикачна техника. На събитието присъстваха журналисти от цяла Европа, включително и наш екип. Дали новата стопанска година ще бъде добра за рапицата, все още не може да се прогнозира. Но трябва да изпълните всички агротехнически мероприятия качествено и в срокове. И най-важното – да се доверите на изпитана селекция. Като пример мога да дам в област Силистра при Андрей Андреев. Средния му добив от 1500 декара туран беше 504 кг. Това е хибрид, който позволява леката жътва, която земеделските производители биха желали да имат, или наричаме го с много висок харвест коефициент е този хибрид. Какви царевични и слънчогледови хибриди да подберете за следващия земеделски сезон и какво да очаквате от тях? Тази тема дискутираха зърнопроизводители по време на полски ден край село Стрелци. Причината, поради която ги сеем, това е съхранението на царевица след жътва. Отделят бързо влагата, предпочитаме ги, защото добива е много добър, изпълва добре самия кочан. Кочаните са едри, предполагам, че тук ще оженим някъде около 1 тон от декар. Нова комбинирана машина дава възможност да спестите до 20% от разходите си за предсеитбена подготовка на почвата. Нововъведението е дело на български инженери от град Завет. Това е една нова технология. Не само като конструкция, но тя е нова и като технология, която предлага за почва обработка. Като цяло обработката, която дава тази машина, с едно минаване по качество на обработка по резултат се равнява на две дискования. Самия факт, че това се равнява на две дискования, веднага води до извода, че икономическата ефективност от ползването на тази машина ще бъде изключително голяма. Наши анализи показват, че тя варира дори над 20% намаляване на разходите за предсезонна подготовка. Въпреки суровите условия през зимата в Североизточна България, нова селекция германски рапични хибриди показва впечатляващи резултати. Именно това е причината земеделският производител Иван Балабанов да ги заложи отново и през тази есен. Специално нашия регион, като климатични условия, на тези хибриди им понася много добре. Резултатите са много добри предвид условията, в които никнат.